Дори и да сме нагоре, цялата тази зона предпоставя да бъде ретестван много пъти лоа. Което означава, че в момента като нямаме ликвидност на тази 4 часова опана и на тази 15 минутна, съм споделил, че точно в 16:15, преди 5 минути го казах, в 16:15, че ще селвам от тук някъде. От тук някъде ще селвам. То така или иначе, за да... Трябва да ретестим тази свеж без опашката, защото трябва да се създаде опашка в една хелти свеж. Което означава, че има как да съм краткосрочно има как да съм срещу тренда, окей? Да дойдем до тук да се ретества, да взема плюсото и това ниво е тук, до тук, защото трябва да дойдем да го ретестнем, 4200 и от 4200 вече мога дългосрочни покупки за нагоре, окей? Така че да, може би наистина, както съм споделил в 16:15, ще сел на 4 часовия резистън. Със сигурност е срещу тренда то трейд. Тук сме отразили много силна зона на купувачи, със сигурност има купувачи. Тук ще се проличи веднага дали ще е успешен този трейд или не. Ако флипне дейли, ще е скандално бързо. Така че да, имам една минута да взема трейда, я да видим. Ще намаля драстично риска, защото съм срещу тренда. Но както ви казах, в 16:15 ще селна точно тук, а ние бяхме тук, което означава, че цената следва ума ми. Което означава, че независимо от ауткома, аз ще пробвам да съм прав. Да, ще минажирам със силност по някакви начини, ще видя, не знам колко да ме е стопа още, може би дейли флипа ще ме е стопа, но влизам след 3, 2, 1. Окей, вътре съм. И трябва просто тази свеж дори да е нагоре, следващата дори да изглежда ето така, последващата може би да се върне до тук. Да може да тапнем просто е тази зона. И е тази свеж без опашка. Така че дори да ме удари стопа, може и да влезна пак да му дам втори шанс. Може да е много бърз стоп, но пак ви казвам, няма никакво значение за мен. Ще казах ви, че 16:15 ще селна, независимо ауткома и ще сел на 16:4.2.25, така че. Така, гайс, идвам след малко. Искам да звъна на маркетмейкерите, да ми докарат цената на 1:1, да я затворя и да съм отново печеливш трейдър или там, както се нарича в интернет. Забавянето на това движение надолу и правенето на опашка на 15 минути ме кара да мисля, че трябва да менажирам риска, което означава, че ако 15 минутата в момента се пробие хая, ако 15 минутата се пробие хая, има шанс да пушне много над този 4 часов резистанс, което означава, че аз ще затворя част от позицията, ако 15 минути се пробие. Извинете, ако 15 минути се пробие хая. Дори може да менажирам и цялата позиция, ако 15 минути се пробие хая. Като няма да изгубя 1R, а ще загубя 0,1. Ние каквото да направим, дали от дейли флипа тук или от тук на 4.25, ние трябва да дойдем да тапнем това ниво отново, така или иначе. Ако искаме да ходим нагоре, ето ги най-тапваните нива, което означава, че ако искаме да ходим нагоре, ние трябва да дойдем първо да тапнем тази свеща тук, тази зона първо, 1 час резистанс, и след това трябва да продължим надолу и да започнем да консолидираме малко тук, за да може да отразим големия таймфрейм и да продължим нагоре, окей? Но това няма да спре цената, да има някакъв прайс граб или някакво лъжещо движение. Така че ако чуя аларма, колкото и да не ми се иска и да ми се иска да стоя в позицията, защото знам, че е по-голям шанс да успее тази позиция, да я менажирам. Защото очаквах по-бързо да се случи това нещо. Има още 7 минути, естествено 7 минути са много време. Колко пипа трябва да направя за 7 минути? 70. Сега, щом не ги направи, има шанс да се пробие хая и просто да затворя цялата позиция. И да се пробвам да селна в 15:30 може. Трудно решение е това, защото вярвам в идеята си. Ако ме удари стопа, абсолютно нищо няма да ми стане. Ще предприемам малко по-рисковото нещо и то е да изчакам 15 минути да затвори и тогава да менажирам. Ако 15 минути затвори, да кажем, на половината от стопа, тогава ще менажирам.
Но докато не затвори, ще стоя и няма да менажирам. Защо? Пак ви казвам, и много съм на плюс. Отделно днеска съм 6R. Вчера съм пак колко? 3. Нищо няма да ми стане особено с по-малък риск просто да взема тази позиция. Не сме пробили още хая си. Просто 4 часовата няма долна опашка. За сега съм тотално прав с менеджмент плана си. За това, че трябва да се затвори цялата позиция. Просто аз не го правя. То съм много на плюс, което означава, че на края на деня пак всичко е много субективно, нали така? Всеки един трейдър преценя за това колко пари има, как управлява средствата си, дали да затваря или да не затваря. Защото в момента дори да ми удари стопа, ще ми вземе точно 17% от дневния профит. Ако в момента ми удари стопа, ще ми вземе 17% от дневния профит. Тоест, аз съм все още 83% на профит. Затова е много субективно, трейдинга е много субективен. Това преподавам начин на мислене в моята менторска програма, а не просто buy, sell и така нататък. Минута и 24 до New York Stock Exchange. Нека видим тази 15 минута ще затвори ли без опашка на хая на Daily Flip и от Daily Flip да стане лъжата. Мога ли да си хеджирам позицията в момента след този реджект? Мога единствено и само ако тази свеж ще затвори под бялата ми линия. Мисля, че мога да се измъкна от тази позиция, да, окей. Окей, no problem. Ако ретесне хая си 5 минутата, мисля, че мога да се измъкна с хедж от тази позиция и тук да влезна на втора позиция на 1 към 1 да ми стане опана на първата позиция. Първо, 4 часовата няма никаква опашка. Второ, намираме се на резистанс на 4 часа, огромен резистанс. 4 часовата дори да иска да затвори над 4 часовия резистанс, ще трябва да се тапне опашката, окей? Въпросът е в момента кое ще тапне първо. Има шанс от Daily Flip ми, откъдето ме е стопа, като го тапне и чак тогава да дойде за опашката си, което е възможно най-лошия вариант. Но ако хеджирам от сега от 4 часовия резистанс, има доста голям шанс. Трябваше една идея по-рано. Но ако ретесне хая си, може и да селна. 30 минутата затвори е без опашка, това може да е изцяло фейкаут следващото движение, така че ще добавя хедж към позицията. Спре да се обличи. Влезнаха поръчки. Нещо става точно в тази свеща. 15.30, то е напълно нормално, New York Stock Exchange. Аз съм схеджирал с две позиции, така че let's see. Продължавам да мисля, че трябва да дойдем да ретеснем лола. По-малък е стопа на горната позиция. Трябва да видя, ако двете позиции ми ударят стоп лоса. Какво означава това? 42% от дневния ми профит ще бъде елиминиран. Тоест оставам с 58% профит за деня, ако ми бъде ударен стопа. Защо? Защото ето тук, в менторската ми програма имах 1 към 6. Това съм аз. 1 към 6 3 трейда днес. Което означава, че ако ми удари стопа в момента на двете сделки, ми останат 58% профит тези 3 трейда. Okay? Никога като трейдъри не трябва да ви притеснява да ви удара стоп лоса. Защо? Защото само единствено от стоп лоса може да се вземете полуки. От take profit никога не може да се вземете полуки. Защото никога. 50% е на рейнджа зоната в момента 1 към 1 арами на хеджа. Така че може доста бързо да бъде докоснат 1 към 1 арами на хеджа и общо да затворя всички позиции на 1 към 1.3 ар. Тази свеж би трябвало да затвори на 1 към 1.3 ми в момента. 6 минути. Следващата свеж би трябвало да дойде отново до брейкивена ми и да отиде надолу. Но аз може би ще съм затворил всичко тук. 1 към 1 хеджа. Просто защото не е бърза сделката, няма да я чакам, иначе full take profit ми би бил тук. И току-що затварям първата позиция. На 1 към 1 затворих сделките в момента. 1 към 1 напълно ми стига за днешния ден. Така че да, 1R от двете сделки, не бих казал доста добър хедж трейд. Имах малко под 1R на хедж трейда. Обаче оригиналният трейд ми го допълни. 1 към 1 съм с прети абсолютно всичко. Точно 1 към 1 общо на двете сделки. Просто защо правя този менеджмент, въпреки че вярвам, че позицията ми ще стигнат тук. И двете ми позиции ще стигнат тук. Защото идеята ми беше в тази свещ.
Окей? Не във втората. Второ, на 30 минути сме затворили вече над 4 часове резистанс и не искам да се моля на свеща. Едно ар ми стига, защото просто ставам с 7 ар на края на деня. Окей? Така че, double in the chat, в 16.05 казах, върнете клипа, че ще влезна в 16.45, влезнах в 16.45, след това добавих, след това минажирах, след това хеджирах, след това затворих и след това мога да бия кучето. Да, точно сивата линия беше докосната. Идеално разчитане на маркета в лайв условия. 10 минути преди да дойде сделката я казах, хеджирах, за да се предпазя от нея, защото вече идваше друга свещ. Да, това беше за днес. Ако искате да ползвате готин брокер, който и аз работя с него, може да проверите Linktree. Ако искате да участвате в възможно най-добрата менторска програма в света, не в България, може да влезете в GachaFX Family. И това е, да. Общо взето това е. Това е живота ми. I'm unstoppable. I'm with God. I have pure heart. I don't lie. I win. I never lose. And I fucked up traders for breakfast. GachaFX. Чао на всички. И до скоро.